благодарение на стипендията, която спечелих от Rock School, общо взето цялото ми виждане за това как искам да протече живота ми от сега нататък се промени. Rock School запали в мен една нова страст. За мен музиката е едно от най-главните неща в живота ми, защото дори и преди да започна да свиря, винаги съм се сближавала с хората покрай музика. Това е бил един от главните фактори, чрез които аз усещам хората по-близко до себе си. Бих искала да мога да се събирам с други хора и да свирим заедно, защото на българската сцена според мен има много готини банди. Бих искала да бъда част от това и бих искала да свиря метал, защото нищо не ме кара да се чувствам така, както свирането на метал. Уроците по барабани ми харесват това, че имам възможността да уча инструмента по забавен начин. Ако някой се чуди дали да започне да свири на барабани, бих му казала да не се колебае, но според мен има едно-две неща, които трябва да има предвид. Едното е, че със сигурност трябва да е готов да се научи да е постоянен. И другото е, че според мен много по-добре да се започне с учител, защото от мои приятели знам и нали, от моите предишни опити да свиря на китара и така нататък, знам, че поне 2 години в чудене могат да ти бъдат спестени, ако имаш учител. И той много, много може да ти помогне в развитието ти.